За твоя ли? Нали? Но аз така си помислях, че няма да вземе. Къде видиш това хубаво? Катинари, катинари! Това е Иво и Йован. Много сянка. Това ги снима, бе. Ти не можеш да видиш какво снимаш, ама то се снима хубаво. Целият мост е в катинари. Да, няма свободно място. Това не и хората така. Другото може да не се запиши, ама... Леле, колко катинари. Това вече е голяма любов. Да. Аборе мило. Да. Не мога да го снимам това. I love you. Кой ги измисли тия работи? Виж. Че не се вижда нищо. Светлината е срещу камерата и не се скифи. И вижте това. Виж бре какво Оле да не изпълнят. Перлички. Пипан. И обичам те, ти си всичко за мен, не мога без теб дори и ден. Значи през нощта може без нея, нали? Някои са много интересни. От любов е направил всичко за нея. Моста на катинарите. И то. Имаше че има и гравиране на машина. Имаш ли още лента? Лента много. Изстрели ме. Де я знам на какво се записва. Има. Щом върви? Има ресурс. Да. Тук намалявате. И то. Да, фани ме меш кадър така. Дръжи някой катинар така отдолу. Това му държи в чайния. Ето. Ага. Не срещу слънцето няма да стане. Ще стане.